Добър вечер, вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. В следващия час продължаваме линията на икономическите дискусии, с които търсим възможните варианти за развитие на бизнеса, създаване на работни места и увеличаване на доходите у нас. В миналите две предавания коментирахме темата с икономисти, после с предложенията на двете най-големи партии. А тази вечер ще говорим за възможностите, които дават европейските средства и по-специално планът за инвестиции, станал популярен като планът Юнкер. Лесно ли е да се кандидатства и кои са най-големите трудности за бизнеса? Тази вечер ви питаме, смятате ли, че българската икономика се възползва пълноценно от средствата, отпускани от Европейския съюз? След малко в предаването ще видим коя страна, как се възползва от възможностите на инвестиционния план и в кои сфери на икономиката бизнесът може да разчита на подкрепа. Както винаги очакваме вашите въпроси и мнения на страницата ни във Facebook и в Twitter. Сега да ви представя гостите. Добър вечер на Илияна Цанова, която е заместник управляващ директор на Европейския фонд за стратегически инвестиции, чрез който се реализира плана Юнкер. Здравейте и добре дошли. Добър вечер. Добър вечер и на Камен Колев, който е заместник председател на Българската стопанска камара. Здравейте, добре дошли и на вас. Тук е Огнян Златев, ръководител на представителството на Европейската комисия у нас. Здравейте. Професор Ганчо Ганчев, програмен директор на Института за икономика и международни отношения, преподавател в Югозападния университет. Здравейте. Георги Ангелов, старши икономист в Институт Отворено общество. Добър вечер и на вас. Александър Трифонов, финансов консултант, автор на много книги за публично-частното партньорство. Здравейте. В дискусията поканихме и Дамян Стоянов, който има фирма. Тя се е възползвала от възможностите на плана за инвестиции. И само след малко ще чуем какво сочи неговия опит. При нас са и студенти по политология и икономика, които надявам се с интерес ще следят дискусията и очаквам да ми помагате с въпроси. Сега е време да започнем разговор. За да не изглежда тази дискусия много теоретична или много сложна за възприемане от аудиторията, използваме различни факти, на които да стъпим, за да влезем в детайлите на това, за което говорим. И сега една графика ще ни покаже една ясна картина. Виждаме коя страна на каква стойност е успяла да спечели средства по инвестиционния план. На първо място шампиони италианците, следвани от испанците, Франция, Великобритания. Възползвали са се преди Брекзит. Германия и България, мисля, че на седмо място, госпожо Цанова. Можем ли вече да кажем, когато виждаме подобни данни, усеща ли се и ясен ли е ефекта от плана Юнкер? Благодаря за това, че показвате тази статистика. Тя е важна дотолкова, доколкото целта на фонда е да финансира проекти във всички държави от Европейския съюз, но това е гъвкав инструмент. Няма квоти по държави. Парите отиват там, където има търсене, където има проекти. Но не мисля, че цялостна картина е да представяме портфела само в абсолютно изражение, защото няма как българската икономика да се конкурира с френската и италианската. Просто мащабът на нашата икономика не е такъв, че да може да привлече инвестициите, които примерно го правят по-големите държави. Затова ние представяме портфела и в относително изражение, т.е. мобилизиран инвестиционен ресурс като процент от брутния вътрешен продукт. И там България към декември 2016 година се нарежда на второ място. Което за мен е само по себе си е добър резултат. Считам, разбира се, че има още много какво да се направи в България. Има още много инвестиционни сфери, където можем да интервенираме по-успешно. Господин Колев, ние сега ще видим и тази статистика, която ни подрежда на второ място. На нас, като се видим на второ място в някаква статистика, ако не е лоша, винаги за нас това е повод за гордост. Кажете обаче какъв е проблема, пред който се изправя българския бизнес. Разбираме, то е малък, но това, че е малък, означава ли, че не е достатъчно амбициозен, когато трябва да атакува възможностите да печели пари по такива
Вижте, ние сме на второ място по мобилизиран ресурс, но все пак... Значи сме добре мобилизирани. Не, това е само на този етап, но става просто този ресурс сега трябва да стигне до самия бизнес. Това е трудният момент и все още не сме стигнали до този етап. Проблема тук е първо да кажем, че това са средства, които не са грантови, не са субсидии, това са средства, които трябва да се връщат. Тоест, този, който готви проект, трябва да покаже ефективност, възвръщаемост на този проект и това са средства насочени преди всичко за големия бизнес. Ако не ме лъже паметта, това са проекти над 10-15 милиона евро, които малка част от бизнеса може да предложи такъв проект. Но най-важното е, че нашият бизнес свикна с тези грантове, с субсидиите по оперативните програми. Те са далече по-предпочитани от предимно малки и средния бизнес, пък и по-големите фирми, тъй като там 50, 60 до 80% от средствата са безвъзмездни. Много по-лесно е да докажете ефективност на хартия за една грантова субсидия, отколкото да спечелите интереса на банките. Знаете, че от тези 315 милиарда живите пари са само 5 милиарда. Има една гаранция на Европейската комисия от 16 милиарда и всичко останало са частни средства, които искат да печелят. Така че тук трябва да сменим мисленето и на самите фирми, на компаниите, така че не да се бориме за едни грантови средства, които до някъде изкривяват пазара и конкурентоспособността на отделните играчи, ролята на тези инструменти ще нараства. Проблемът е, че ние не успяхме до този момент да създадеме проектен капацитет за разработване на тези проекти. Да включим сега тук с един-два въпроса господин Стоянов. Добър вечер отново, господин Стоянов. Голям ли е вашия бизнес? Как изобщо решихте, разбрахте за плана Юнкер и решихте да кандидатствате, да опитате възможностите, които той дава? Нашия бизнес, аз предпочитам думата поминък, имаме си хубава дума, е нещо средно между малък и среден. Ние се занимаваме с архитектура и строителство, аз съм архитект. Движиме се в технологичната част на строителството. Там нещата понякога са много динамични. Работим с скъпи материали и понякога нужно така много бързо, много и сравнително голямо финансиране. И ни се е случвало да имаме нужда от бързи, свежи пари, за да можем да изпълним някоя поръчка. Но не винаги е било възможно. Напоследък, ако трябва да изложа конкретния си опит, имахме случай, при който бяхме просто приятно изненадани от една такава програма, от програмата Косме. Излезе ни голяма поръчка в Европа и трябваше бързо да получим възможност да дадем... Вие трябва да вложите пари, за да спечелите после пари, да, нали така? Да, трябваше ни гаранция, да дадем гаранция за добро изпълнение на клиента. Голям, хубав обект, добре го договорихме, но имаше срок да дадем бързо гаранцията. А след това трябваше и да имаме средства да финансираме, защото работиме с скъпи материали. Ние правим облицовките на сградите, обвивката на сградата. Отидох в нашата банка и бях много приятно изненадан, че се оказа, че може да вземем всичките тези неща сравнително бързо. Получихме този перформанс бонд, гаранцията за добро изпълнение от банката. Получихме и възможност да вземем аванс за началото на строителството сравнително бързо. Не сравнително, даже доста бързо, без да залагаме имот. Заложихме само самият договор и цялата процедура беше доста кратка. Горе-долу като време? По-малко от месец беше. Няма да кандидатствам, но за всеки случай да ви попитам. По-малко от месец беше. По-малко от месец. Да, защото срокът, който трябваше да предадем гаранцията на клиента, беше един месец.
Просто даже аз не знаех, че има такава програма. В процеса на, нали, на процедурите, които се развиха в банката, разбрах, че програмата Козме дава тия възможности и бях наистина приятно изненадан. Добре. Благодаря ви. Ще ви включим след малко в разговора. Професор Ганчев, според вас с какво подобни инструменти могат да помогнат на малки и среден бизнес в България? Основната помощ е по линията на това, че както знаем у нас кредитният пазар се характеризира с високи лихви. По линията на програмата Юнкер, специално тази част, която е насочена към дребни и средния бизнес, бизнес има възможност да получи гаранции на практика от по линията на Европейския съюз. И когато кредитът е гарантиран, тогава лихвата е много по-ниска и съответно дори рискови проекти могат да бъдат финансирани. Тоест българският бизнес получава възможност да получи заеми при по-ниски лихви и също така за по-рискови иновационни проекти. Но това, което се видя от примера, който колегата тук показа, е, че хората нямат информация. И втория съществен момент е, че не са напълно ясни критериите, кои обекти да бъдат финансирани и кои не. Това, между другото, и в самите документи на Европейския съюз е споменато, че трябва да има по-ясна оценка за това по какъв начин ние класираме тези обекти, тъй като една банка, която предоставя подобни гаранции, тя има някакви лимити. Ако тези лимити не бъдат запълнени, възниква въпросът по какъв начин тя подбира клиентите си, за да им даде такива възможности. Господин Златев, кой трябва да посочи точните критерии, така че да няма двоумене в тази посока и да се забърза скоростта на работа по тези проекти? Една от целите на плана Юнкер е точно тази, че да се намали максимално тази обвързаност с преминаване през различни видове процедури на одобряване на проекта. Тоест, всеки един проект се преценява и се одобрява на базата на неговата икономическа целесъобразност. Ето защо самото кандидатстване се извършва директно пред Европейската инвестиционна банка или когато говорим за малки и средни предприятия, пред съответните банки, посредници, които управляват средствата в случая в България. Тоест няма никаква намеса на държавната администрация. Това е нещо, което според мен е важно да се подчертае и да се казва много често, тъй като тук в България, за съжаление, практиката сочи, че много хубави и смислени проекти не са успявали да минат по-нагоре, точно заради това, защото по някаква причина автор на този проект не е бил в момента удобен или приятел с някого, който има властта в ръцете си, да му даде съответния документ. Тоест, тук се гледа изключително и само икономическата целесообразност на всеки един от тези проекти и в този смисъл банката е в състояние много бързо да реши доколко този проект става или не става. Има ли, господин Трифонов, въпрос, който си задавате, когато става въпрос за европейски средства и ето такива възможности, на който все още не може получите отговор? Въпроси са повече, отколкото възможните отговори и това създава така неувереност в използването на и този инструмент. Искам само да обърна внимание на два факта, че самия инструмент цели да се привлекат частен ресурс и то в един размер между 3 и 10 пъти. Т.е. да се активизира частния капитал и това да му заде обаче увереност и устойчивост за времето, когато си партнира с публични партньори и не случайно, ако разгледате проекти, които са одобрени вече по този план, се вижда, че даже се практикуват 2-3 държави да подпомагат една частна фирма, която да завладее така и да се засили нейните позиции на съответния пазар. И затова тук в България общо взето малко е този добър контакт между частни бизнес и публичната власт, най-общо казано, за да се намерят тези проекти, които ще имат най-голям растеж и най-голям устойчивост за времето. Господин Ангелов, кой трябва да определи в кои сфери на нашата икономика трябва да бъдат насочени усилията, така че това, което се случва и раздвижването, хората да го усещат по-осезаемо? В крайна сметка, ние сами трябва да си определим какво ни е важно и какво искаме да постигнем. Но, между другото, част от това, което се случва в Европейския съюз в последните години, е създаването на една нова структура, която се нарича Служба за
структурни реформи. Подкрепа на структурните реформи. За подкрепа на структурните реформи, която също има голям бюджет от 140 милиона евро. И когато една страна се нуждае от подкрепа, от експертиза или от начин, от ноу-хау, как да промени нещата в един или друг сектор, може да кандидатства и към тази служба. Тоест не просто да получи пари, но да получи и съвет, да получи и консултация, да получи най-доброто знание. Между другото, точно тази служба осигури прокурорите, които правиха одит на българската прокуратура. Тоест имаме първа стъпка в тази посока. По същия начин може и в други сектори да получим най-добрата експертиза, която съществува в Западна Европа, и то практически безплатно. Тоест не просто парите, но и знанието какво да правим с тези пари. Кратка реплика може да дойде. И след това господин Колев. Исках просто да допълня това, което каза господин Ангелов, че всъщност трите основни елемента на плана Юнкер са точно това. От една страна фонда за стратегически инвестиции, за който стана дума. От друга страна това е техническата помощ. Това са различни видове съвети как да си направим проекта. Но третата, която е много важната, са именно мерките за промяната на инвестиционната среда в съответните страна членка. Това включва също промяна на политики, въвеждане на реформи, изпълнение на тези реформи. И това е нещо, към което ние трябва да се стремим. Господин Колев и след това госпожа Цанова, докъде според вас, господин Колев, е важна инициативността на бизнеса и откъде е ролята на държавата? Защото по примерите, които тук чухме, и господин Трифонов даде такъв пример, до там се стига, че две държави се обединяват усилия и помагат на една фирма, за да успее тя да реализира своя проект, защото виждат ефекта от това. Да, неизбежно, когато става въпрос за кандидатстване пред фонда за по-големите проекти, там е необходимо някаква форма на публично-частно партньорство. Сама фирма не би могла да кандидатства за, да кажем, технологично обновяване на мощности, за повишаване на нейната конкурентоспособност, но и затова е необходима по някакъв начин подкрепата на една, още по-добре и две и повече държави, т.е. ефектът ще бъде по-широк. Но тъй като ролята на държавата е важна, тя е важна преди всичко в този аспект за подобряване на инвестиционната среда, за премахване на бариерите пред инвестициите. Тъй като колкото и източници да осигурим за финансиране, ако няма добра инвестиционна среда, няма да има активност и от самия бизнес. Сега добра ли е инвестиционната среда? Само два проблема ще спомена. Първият проблем в нашата среда, свръхрегулациите, тежки регулации, административни тежести, неунифицирани подходи по различните региони с цел инвестиране, което ни кара и нас да предлагаме друг подход по администриране на тези регулации, т.е. инвеститора да заявява, да декларира съответни обстоятелства и факти, администрацията нека да проверява, а не, т.е. да прехвърлим административната тежест върху администрацията, вместо инвеститора да се бори с администрацията за инвестиционно, за решение, за промяна предназначение на земя и така нататък. И вторият момент, който също бих споменал, изключително важен за инвестиционната среда, това са трудностите, които при нас съществуват по отношение на формиране на публично-частни партньорства. Госпожо Цанова. Аз съм съгласна с казаното до момента, че наистина големите проекти, особено в сферата на инфраструктура, се правят на база на публично-частно партньорство, но финансирането по плана Юнкер е насочено предимно към частния сектор и над 80% от инвестициите са с големи фирми, големи корпорации и не толкова големи, просто стойността на проекта е над 15 милиона евро, които са в няколко сфери на икономиката. Но ролята на държавата, тя всъщност може да бъде много стратегически. Тя далеч не се изчерпва с това да се промотират проекти, а напротив. Държавата има възможността да идентифицира приоритетните сектори в икономиката, които имат нужда от публично подпомагане, тъй като има пазарна неефективност или друг проблем. Там пазара не работи ефективно. И имаме прекрасен пример, който е с Италия, не случайно. Правителството взе решение да оптимизира и максимизира максимално финансирането от плана Юнкер. За целта те направиха дори законови промени, идентифицираха структурата, която ще го прави и заложиха на малки инфраструктурни проекти, финансиране на малки и средни предприятия
и дялов капитал за рискови инвестиции на компании в фаза растеж. И с тях наистина ние работим страшно много, има много креативност, има много възможности и най-случайно те са лидер в така привличането на повече финансиране от плана. Да, а пък като дял от брутния вътрешен продукт, любимата ви Естония, господин Ангелов, която често ни давате за пример. Ние имаме още Естония, една графика. Естония отново е за пример, разбира се. Да, която ще ни покаже по сектори, по сфери на икономиката, как горе-долу се разпределят парите. Нека да видим тази графика, защото ми се струва интересна. Професор Ганчев, според вас става ли ясно така относително най-голям всъщност е процента на средствата за малък и среден бизнес и висок процент за енергетиката? Винаги, ако не е първа, е на второ място. Енергетиката, но главно през призмата на енергийната ефективност в последните промени, които са от гледна точка на плана Юнкер, акцентът е също така върху промените на климата, т.е. проекти, които способстват за намаляване на въглеродни емисии и така нататък. Т.е. това са иновативни проекти. Поначало идеята, основната идея на плана Юнкер е да се финансират именно рискови иновативни проекти, които трудно биха могли да бъдат реализирани на чисто пазарно. Виждате ли го широко приложим този план като вашия опит и това, което виждате като икономическа среда? Сега има доста изследвания, които се опитват да видят какъв е реалният ефект на плана Юнкер за тези две години. От една страна, изследванията на комисията и на Европейската инвестиционна банка показват, че действително има реализиран значителен обем инвестиции. По някои оценки до 4% от инвестициите са били в Европейския съюз, са били по линията на плана Юнкер, което е един значителен принос. От друга страна обаче има и критици на плана, които твърдят, че всъщност в рамките на плана Юнкер се финансират проекти, които така или иначе биха били финансирани. Идентифицирани са само 2-3 проекта, които принципно не биха могли да бъдат идентифицирани чрез плана Юнкер. Освен това се счита, че плана за сега не е успял да пречупи тренда, т.е. европейската икономика се възстановява бавно от кризата и идеята, че този план ще може бързо да пречупи този тренд и да ускори рязко инвестиционния процес, за сега не са се реализирали напълно. Но като цяло оценката е положителна. Моля ви кратка реплика и след това господин Трифонов. Да. Аз мисля, че тук е важно да се отбележи факта, че има един друг много важен положителен момент с плана Юнкер. Това е именно промяната на парадигмата за използване на публичния ресурс, който не се харчи безвъзмезно еднократно, а се използва за мобилизиране на съществен ресурс и катализиране на инвестиции. И всъщност проучванията показаха, че този модел работи и е успешен за мобилизиране на инвестиции. Европа вече тръгна по пътя на растежа, той е все още бавен и има много работа, която трябва да свършим. Господин Трифонов, каква е основната пречка според вас? Аз само ще допълня госпожа Цанова за това, че наистина е важно да се чрез Юнкер да се увеличи публичната инвестиция, т.е. публичната власт да инвестира, тъй като в отчетите за публични инвестиции в България се намалява една тенденция към намаляване и вече тя за тази година се очертава да бъде само 19%, което е доста голям спад. Това означава, че ние разчитаме главно на пари отвън, а не на собствен ресурс, което не говори добре за държавата и възможността на държавата. Това е единият момент. Вторият момент, който трябва да се отчете, че един от принципите на плана Юнкер е така наречен принцип на допълняемост. Тоест, тези средства от плана могат да отидат за формиране на един бюджет заедно с възможности, които дават структурните фондове или по оперативните програми. Което е по този начин получава най-добра ефективност на средства, които ще бъдат вложени и тази част от частния партньор. Лошото обаче, че тук малко се знае, когато се е подписал споразумението с Европейския съюз за периода 2014-2020, България е отказала там член 36 от глава 3, което касае териториалните инвестиции и главно интегрираните инвестиции. А съгласно този член, като основанието било, че ние ще развиваме програма за Северозападна България. А съгласно тази глава 3 и член 36 позволява един проект да се финансира от различни мерки по една оперативна програма или от различни мерки от различни оперативни програми, което дава много голяма гъвкавост и да се направи един завършен проект,
тъй като в България има такива нещастни случаи, при свателна станция пътя до нея е няма. Тоест, това е един също една голяма пречка. Работа на парче. И това е, би трябвало да се промени. Все още има време, ако се... И тук е другия проблем, че затова публично-частно партньорство доста широко се използва, без да се влага и да се разбере какъв е смисъл на това партньорство. А без него то няма как. И това не са концесиите. Ние се опитахме да го замениме с така наречените не самофинансиращи концесии, което е така принос към развитието на икономическата наука в Европа за такива концесии, а това си е чисто публично-частно партньорство. Но това са друга тема за разговор. Сега, господин Стоянов, ще ми се един въпрос на наш зрител да задам към вас. Той казва, нека да се създадат условия за нашите малки и средни фирми да инвестират, не да има някакви преференции, а те да бъдат стимулирани. И още един въпрос. България трябва да балансира източниците на инвестиции. Разчитането само на чужди такива създава зависимости и изкривявания. Кажете ми като човек с среден бизнес. Какво промени факт, за първи път ли всъщност кандидатствате за европейски средства? Ние преди сме били бенефициенти на програма. Тогава получихме грант. И разликата каква е между тогава и сега? Преди 4-5 години грант за закупуване на съоръжение. Но трябва да ви кажа, че в края на краищата си дадохме сметка, че сме загубили страшно много време в бумащина, в събиране на документи, нотариални заверки и така нататък, докато получим съоръжението, за което става въпрос. Наистина това съоръжение работи, върши ни работа, но някакси парадоксално, втория случай, който цитирах по-рано, когато получихме едни пари, нали, на заем, кредит, на време, и успяхме да свършим една хубава поръчка, като че ли беше по-полезен за нас и ни свърши по-добра работа. Ние просто завоювахме един по-добър клиент, издигнахме работата си на по-високо ниво, върнахме си парите, нали, не получихме пари даром, но в края на краищата резултата като че ли беше по-добър в случая, когато получихме един кредит на време, отколкото когато помощта е била безвъзмездна. Да. Да. Въпрос от студентите. Кратка реплика, Георги Ангелов. Да, заповядайте. Може би това забавяне е първия път нали, с документации и въобще с процедури се дължеше на това, че не винаги нашата администрация успява да се справи с случая, когато трябва да даде пари. Като че ли има много страх в администрацията, защо ги дадеме тия пари? За да не ги спръцат. Трябва да видим документи, да събереме и още документи, и още документи. Това, което казахте и вие, господин Колев, че се явява основна пречка и така помрачава бизнес климата. Нали така? Така е. Тромава администрация. Кратка реплика, Георги Ангелов, и след това въпрос. Точно за това този подход е по-добър, че не да се кандидатства пред администрацията, да се чака 2 години и тогава евентуално да се получи финансиране за някаква машина, която може би вече не е нужна, а много бързо да се кандидатства пред самата банка при по-лесни условия, което е основното затруднение. Е, дама, в първия случай получавате парите безвъзмездно. Въпросът е, че ако ги получите 2 години след поръчката, когато вече е изтекла, тогава няма значение тая машина. Вас ви трябва машина в момента, изречение, за да изпълните поръчката. Изречение, господин Златъв, и след това въпрос от при гранта имаме строго определени цели на или условия, по които се кандидатства. Тоест, по търсенето на кредит всъщност предполага една по-голяма гъвкавост. Ти можеш да бъдеш по-иновативен в това, за какво ще използваш парите. Заповядайте. Христо Иванов, УНСС. Мой въпрос е свързан с едно изказване на един настоящ български държавен ръководител, който каза, че има тенденция донорството на еврофондовете да бъде заместено от планът Юнкер. Има ли реално такава тенденция и как би се отразила тя на България? Благодаря ви. Искам обаче, професор Ганчев, мога ли да чуя първо вас и след това ще ви дам възможност? Във връзка с това заместването на плана Юнкер,
Според мен специално грантовите схеми са по-подходящи за изграждане на инфраструктурни обекти. Те не са най-добрият инструмент за работа с бизнеса. Там действително инструментите от типа на кредити, които в случая са гарантирани по линията на Европейския съюз, са по-гъвкави и дават по-бързи резултати. А що се отнася до заместването на бъдещето на сътрудничеството по линията на структурните фондове с плана Юнкер, очевидно има такава тенденция, но според мен пълно заместване не е необходимо, особено за страни, които са относително по-слабо развити и с непълно изградена инфраструктура. Проекти само по линията на плана Юнкер не биха били полезни, а и самия план Юнкер показва, че за сега парите не се насочват достатъчна степен към по-слабо развитите страни, особено големите инфраструктурни проекти. Така че и плана Юнкер има какво да структурира и да прецизира в насочването на ресурсите. Илияна Цанова и след това Камен Колев. Мисля, че дебата за бюджета и въобще кохезионната политика след 2020 е много, много важен. И не можем да не отчетем факта, че бюджета на Европейския съюз ще бъде намален след Брекзит. Има и други тенденции от държави членки, които не желаят да плащат толкова голяма вноска. Но също така тенденцията е за търсене на много по-голяма ефективност и по-голямо въздействие на този публичен ресурс. Тоест, дори да се запази кохезионната политика в комбинация с грантове, много по-голяма тежест най-вероятно ще бъдат финансовите инструменти. Тоест, инструментите от Европейския съюз ще се ползват точно по схемата на плана Юнкер за мобилизиране на финансови ресурси. В момента ние търсим допълняемост, т.е. средствата от структурните фондове да могат да се съфинансират заедно с фондове от плана Юнкер. Тогава ще има много по-голямо въздействие и мащаб на инвестицията. Господин Колев, искам да помоля и вас да вземете отношение по въпроса за необходимостта от баланс на източниците на инвестиции. Разчитането само на чужди средства създава зависимости и изкривявания, каза нашия зрител. Вижте, действително има едно припокриване на инструментите на Юнкер, на някои други инструменти, които съществуват тук при нас. Аз само ще спомена, че тази линия, която е за малки и средния бизнес, по линия на Юнкер към банките, където малките и средни предприятия имат достъп към финансови инструменти, става въпрос за кредити с по-ниски гаранции, с по-добри лихви, с по-дълъг срок, с по-добри условия от нормалните банкови условия. Всъщност това са механизми, които и досега бяха прилагани, тъй наречената програма Джереми имаше по оперативна програма, конкурентоспособност, миналия програмен период. Сега в момента се структурира и ще започне да функционира тъй наречения фонд на фондовете, където са над 1 милиард лева, 600 милиона евро, които по същия начин, както и тази линия на Юнкер, същия инструмент ще се прилага, така че важно е да се научим как се правят проектите, как се кандидатстват и това беше и целта на оперативните програми, включително и на грантовите схеми, да научи бизнеса да развият неговия проектен така потенциал, капацитет. За съжаление, до някъде това не се получи и за това нещо съдим по факта, че една много малка част от бизнеса сами си подготвят проектите. Искате ли да видим едно допитване, направено от Alpha Research специално за изданието на това наше предаване, което дава интересна гледна точка на участвалите в него. Според вас, достъпни ли са за българския бизнес финансовите средства, отпускани от Европейския съюз? Внушителните за такива изследвания при нас, 82,2% казват да, но само за част от бизнеса. Без мнение над 13%, да за всички само 6,5%. Господин Ангелов, какво се крие за този отговор според вас? В някакъв смисъл това е, да кажем, отговор, който отговаря на този въпрос прямо предишния програмен период. Защото тогава наистина имаше ограничени средства и те се даваха като грантово финансиране, т.е. на малък брой фирми, понеже средствата са малко. Докато сега идеята на плана Юнкер всъщност е не толкова да дава средства, а да катализира банките, да даде обезпечение, да даде по-добри условия, така че банките, тези средства, които имат, да стигнат до повече хора. И така всъщност, докато
преди 100 милиона евро са отишли в 10 фирми, сега с 100 милиона евро могат да се отпуснат заеми за няколко хиляди фирми. От тази гледна точка, според мен, тази статистика тепърва ще се променя, понеже много по-голям достъп има и тепърва още банки подписват договори и ще бъде много по-лесно за малкия бизнес. Защото, знаете, за малкия бизнес най-големият проблем е липса на обезпечение, липса на кредитна история. Новосъздаден бизнес много трудно може да покаже 10 години история, много трудно може да има обезпечение, докато всъщност Европейски съюз дава точно това, дава обезпечението, за да може банката да отпусне кредит на този бизнес. И по този начин заобикаляме един от най-големите проблеми на българския пазар, липсата на развит капиталов пазар, който в Съединените щати и в по-развитите страни всъщност поема тези случаи. Реплика, господин Трифонов. Значи, само да подкрепя господин Ангелов, с други думи казано, плана Юнкер или чрез споразумението с банките се получава ефекта на разпределение на риск. Тоест, банката поема част или чрез фонда, чрез гаранционния фонд, като основното е средствата, които се използват от Юнкер, е да намалят рисковото натоварване към частния партньор. Тоест, той е освободен и с по-малко пари той може да получи кредит. Още повече, ще подкрепи господин Колев, е голямата междуфирмена задлъжнялост, която също много тежи върху развитието и реализирането на нови проекти в страната. Особено за малки части. Заповядайте, професоре. Искам само да добавя връзка с много важния въпрос, който повдигна Георги Ангелов за най-развитостта на капиталовия пазар. Всъщност има два типа финансови системи. Едната е пазарно ориентирана, другата е така наречения система от команден тип, която се работи чрез банките. При нас действително системата е екстремно континентално команден тип, т.е. всичко работи чрез банковата система, ролята на капиталовия пазар е ниска. Затова при тази работа чрез банките всъщност не променя характера на финансовата система. Той би се променил, ако бъде използван опита на Италия, както споменаха тук колегите, а именно да има част от парите да идват по линията на фондове, които да правят дялово финансиране. По този начин вече бихме могли да вкараме елементи, които са близки до капиталовия пазар и биха могли да работят последствие и чрез фондовата борса. Така че тук действително има такъв момент, но той за сега в България специално не присъства. Сега два въпроса на наши зрители. Аз ще ги хвърля в пространството, по който от двата въпроса иска да вземе отношение. Единия, съвсем конкретен, интересувам се по коя програма да кандидатствам за финансиране на бизнес за разработване и производство на дронове за селското стопанство. А другия въпрос, малко по-фундаментален. Ако влезем в еврозоната, няма ли да е по-лесно да вземат фирмите евтини кредити с много, много по-ниски лихви? Заповядайте. Да, благодаря. По отношение на първият въпрос, без да имам цялата информация, считам, че такъв тип инвестиционни проекти трябва да бъдат насочени към фондовете за инвестиране на стартиращи компании, т.е. seed investments, които могат да поемат риска с компанията, която има добра идея, да разберат, да оценят и респективно да финансират първоначалната част от... Да заложат на идеята, да. Разбира се, да. И това не мисля, че е подходяща инвестиция за кредитно финансиране. Тук по-скоро се търси, според мен, или грантово финансиране, или инвестиране с рисков капитал, фонд от рисков капитал. По втория въпрос беше... Ако сме в еврозоната, да. Няма ли за фирмите да е много по-лесно взимат по-големи кредити и с по-ниски лихви? Колкото е по-развит капиталовия пазар, толкова условията за финансиране са по-изгодни за бизнеса. Но истината е, че по-голямата част от държавите, които се възползват финансиране по плана Юнкер, са от еврозоната. Тоест и там има пазарен недостатък и там трябва да се насочи финансиране. Кратък коментар, моля ви. Само искам да отбележа, влизането в еврозоната със сигурност ще намали лихвените проценти по много причини, включително поради това, че в еврозоната изискванията за минимални задължителни резерви на банките са около 10 пъти по-ниски, което автоматично води до по-ниски лихви. Имате активна политика на Европейската централна банка и така нататък, която поддържа ниски лихви. Така че със сигурност ще бъдат по-ниски, затова може би едно от стратегическите цели на партиите, които сега ни агитират към изборите, би следвало да бъде влизането в еврозоната, което ще помогне
и да не изпаднем към групата на страните с по-ниска скорост на развитие в Европейския съюз. Трябва обаче да имаме предвид, че за да влезем в еврозоната, трябва да изпълним много изисквания, не толкова формалните изисквания, колкото неформалните изисквания, които са свързани с качеството на управление, качеството на администрацията, въобще бизнес средата, инвестиционния климат, институциите, съдебната система и така нататък. Тоест, за да влезем в еврозоната, трябва да се възползваме от плана Юнкер, да инвестираме там, където имаме проблеми, да се възползваме от структурата за подкрепа на структурните реформи, за да можем да сме готови за еврозоната. Ако ние сега стоим и нищо не правим, никога няма да сме готови за еврозоната. Трябва да работим, трябва да инвестираме, трябва да правим реформи, за да можем да бъдем готови не само за еврозоната, но въобще да бъдем конкурентни на световния европейски пазар. Ние правим вече през 2-3 месеца избори, кампании, идеите са на масата, постоянно състезание. Ами състезание, състезание. Чувате ли това, да, което ни практически приближава, ама без да влизаме в детайли, просто да или не, чувате ли някъде в дебата това, което ни приближава до крайната цел? И след това Камен Колев. Мисля, че така инвестиционният климат, бизнес средата много често се споменава като слоган, като обещание, но няма пълнеж все още. Какво точно си има предвид, как да подобрим бизнес средата, как да подобрим... Точно това трябва да имаме. Иначе като обещание и влизане в еврозоната, и интеграция, и всичко останало го има, но трябва да се напълни с конкретно съдържание, конкретни реформи, ден по ден, час по час, как се изпълняват. Камен Колев. Само да сме полезни на зрителя, да кажа две думи за източник на финансиране на тези дронове за селското стопанство. Mm-hmm, да. Смятам, че трябва да следи господина по оперативна програма конкурентоспособност и иновации. Там има отделни схеми за стартиращи иновационни предприятия, така че и без истории, те са грантови схеми с голяма част от финансираното грантово. А може би и по програмата за развитие на селските райони, тъй като приложението там... Е за селското стопанство. За селското стопанство, може би и там ще има някаква възможност. А по отношение на лихвите, това е азбучна истина, че влизането в еврозоната ще понижи лихвите. Господин Ганчев каза, че това ще дойде по линия на освобождаване на резерви на банките в Централната банка, но те и до сега си мислят, че са прекалено ликвидни нашите банки, имат достатъчно ресурс. Така че, може би това спадане на лихвата няма да се отрази, няма да е толкова, как да кажа, определящо, така че да промени инвестиционни решения на голяма част от бизнеса. Искахте реплика? Да, исках да споделя, че в края на миналата година ние направихме едно проучване между 12 000 компании в Европа по отношение на техните инвестиционни намерения, страхове, визия. И официалните резултати очакваме в края на месец март, но мога да споделя сега, че основните причини, които фирмите виждат като спънка за техните инвестиционни намерения, са първо несигурност в бъдещето, което не е изненада. Но втората причина, това е липсата на подготвени кадри. Самите тези две констатации, според мен, трябва да бъдат много важни и много добре чути от политическите партии, които наистина трябва да се насочат своите усилия в две посоки. Първата е да създадат прозрачна и предвидима среда за правене на бизнес. Не може с всяко едно ново правителство ние да започнем от начало, да няма последователност в реформите. И втори основен приоритет, според мен, това е образованието. И аз тук не говоря само за гимназиално или за висше образование, а по-скоро за учене през целия живот, създаване на умения у хората и на 40 и на 50, така че те да могат да бъдат конкурентно способни на пазара на труда в една много динамично променяща се среда. Господин Златев, реплика в допълнение и след това въпрос. Да подкрепя госпожа Ценова, че действително промяната на държавната политика в областта на образованието и все по-сближаването на тази политика с нуждите на бизнеса, за да може хората, които излизат на пазара след завършване на съответната степен учебна, да могат много бързо да намерят своята реализация. Хубаво ли сега, от няколко години върват тези схеми за професионално образование. Това е чудесно, но мисля, че това трябва да стане една цялостна политика държавна.
Така че да не се лутаме всеки път, ще правим ли нова реформа, нови закони ли ще приемаме. Целият сектор образователно трябва да се погледне в така цялостност, а не само на отделни сегменти. Въпрос от нашата публика. Заповядайте. Евгения Неделчева, студентка по политически науки. Въпросът ми е, ако реша да започна малък бизнес, с какво може да ми помогне Европейския фонд? Заповядайте. Християна Николова, катедра политология ОНСС. Искам да попитам, кои възможности обаче България не успя да оползотвори и в кои сфери? Когато става въпрос за евросредства. Да, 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 да. Добре, и аз добавям един от зрител. Не е ли притеснително, че със средства от плана Юнкер ще се финансират немалко високо рискови проекти с ниска очаквана доходност при изключително ниски лихви? Реплики? Заповядайте. Аз ли да? Да, да, заповядайте. Сега първо не следва от никъде, че плана Юнкер трябва да финансира проекти с ниска рентабилност и с висок риск. По-скоро проекти с потенциално висока доходност, но висок риск. Обикновено риска и доходността са положително свързани. Така че би трябвало да очакваме просто плана Юнкер да поеме върху себе си рисковете, свързани с някакви иновативни проекти, които обаче по принцип би трябвало да очакваме, че ще бъдат високо рентабилни. Така че не би следвало да има точно тази дилема. Георги Ангелов, въпроса от кои възможности пропиляваме? Ами, между другото, се вижда и данните за плана Юнкер. Всъщност, там, където най-много опозотворяваме, всъщност, това са банките. Банките са се организирали и са кандидатствали и са получили средства, които сега ще раздадат като кредити на бизнеса. Но самия бизнес, държавата, общините не са толкова активни. Тоест, там имаме много възможности, защото тук говорим за 500 милиарда евро, които всеки, който има добър проект и може да напише добър проект, има достъп до тях. Нещо, което е уникално, не сме го имали досега. Досега се минаваше през министерства, през чиновници, през администрация. Сега може директно да се кандидатства и за това. Значи, има и отговори на вашия въпрос. Да. Всеки просто може. Трябва сега да се кандидатства. Ма, всеки може, малко според мен е прекалено общо казано. Всеки, нали, госпожо Цанова? Всеки, който има достатъчно добре подготвен проект. Тази, как да кажа, магическа, макар че придобила печална известност фраза липса на капацитет да си напишеш качествен проект, всъщност това е може би нещо, в което изоставаме и затова нашите резултати по отношение на освояването на и от една страна от средства по оперативните програми и от друга страна при кандидатстването за проекти по плана Юнкер сме така малко не там, където бихме искали да бъдем. Господин Колев, какви възможности не използваме? Какви възможности пропиляваме? Вижте, ние загубихме доста време. Става въпрос за плана Юнкер. Доста време, за да уточниме начина по който се кандидатства. Имаше в началото един период, в който Министерство на финансите събираше проекти. Не беше ясно и в какъв вид да са тези проекти. Просто отиваха там инвестиционни предложения с една ориентировъчна цифра, колко струва този проект. След това минахме през Българската банка за развитие като институция, която представлява Европейската инвестиционна банка тук, докато най-накрая се стигна до решението директно, създаде се такава възможност, директно да се кандидатства. Въпросът е, че доста време там изисква самата процедура по оценка на проектите. Наши членове Стопанска камара са кандидатствали. Все още нямаме одобрен проект. Минава се там през госпожа Цанова, ще каже, 8 оценителя, мисля. След това, т.е. процедурата е същата процедура като за кандидатстване на едни сериозни проекти пред Европейската инвестиционна банка. Тъй като фонда е част от тази банка, тя няма нещо по-различно, да не влизам в територията на госпожа Цанова. Госпожо Цанова, може ли в името на това да се ускори инвестирането и желанието на по-голяма част от бизнеса да използва възможностите на плана Юнкер, просто да се облегчат тези
някои от тези процедури или напротив ще се затягат още повече правилата? В момента търсенето на проекти идва предимно от малки и среден бизнес. Това са по-малки проекти до 10 милиона евро. И както каза нашият господин гост, Стоянов, да. Господин Стоянов, той е получил одобрение в рамките на по-малко от месец. Това, което искам да кажа, че търсейки финансиране чрез нашите банки партньори или фондове за инвестиране в дялов капитал, там процедурата е бърза, ефективна и мисля, че бизнесът е доста доволен. Когато става въпрос за малко по-големи проекти, над 15 милиона и тогава се търси финансиране от Европейска инвестиционна банка, да, тогава отнема малко повече време, но при всички положения мисля, че 6 месеца е един период, който да, не е оптимален, но не е чак толкова дълъг. И в тази връзка проучване чрез нашите клиенти показва, че те всъщност са доволни от скоростта на одобряване на проекти. Но ако ви позволите да се върна към темата какво не използва, кои да. Възможности не оползотворява нашия бизнес, наше проучване показва, че... Нашия бизнес, наша държава. Наша държава, да. Че нашите компании инвестират сравнително малко в информационни технологии и софтуер, в сравнение със своите компании в Европа, както и много малък дял в научна и развойна дейност. Това само по себе си е притеснителен факт, защото в дългосрочен план това ще се отрази върху тяхната конкурентоспособност. И според мен е много важно да намерим начин да помогнем на българския бизнес да бъде в крак с модерните технологии, с дигитална Европа, защото това има огромно значение. Добре ми да им помогнем, как? Има в момента доста възможности. Според мен тук трябва да се помисли наистина и като държавна стратегия, как можем да поощрим българския бизнес да дигитализира повече от своите услуги. И, господин Трифонов и господин Златов, искахте реплика ли? Да, само да кажа, държавата е определила чрез една своя стратегия, стратегия за интелигентен растеж, 5 сектора, тъй като вие попитахте преди това, къде е потенциално потенциала за иновации преди всичко, защото под инвестиции би следвало това да разбираме иновации, е най-висок и това са 5 сектора, които тя определила. Това са машиностроене, електроника и комуникационно информационни технологии, фармацията и културни и рекреативни индустрии. Въпросът е, че след това определяне какво се получава? Примерно има една, не казахме нищо за една важна програма на Европейския съюз Хоризонт, която именно насърчава друг инструмент, наравно с Юнкер, която насърчава точно инвестициите в иновации. До сега там са раздадени 10 милиарда евро. България успяла да спечели само 14 милиона евро със свои проекти. А това са най-търсените инвестиции за иновации. И ако попитате за причините, това е пак тази стандартна връзка, която се разкъсва при нас, бизнес, наука и образование. Някой не е разбрал, не е казал на другия или не връзка, се е сетил на време. Да, или са прекалено теоретични тези постановки, или пък бизнеса недостатъчно иновативни предложения. Затова тези две общности трябва да се съединят и заедно да кандидатстват. Господин Златев, един въпрос на наш зрител. Как ще се отразят евентуалните сътресения в Европейския съюз върху плановете за инвестиции? Брекзит, предстоящи избори в ключови страни членки? Вече стана дума, че така, евентуалното излизане, напускане на Великобритания от Европейския съюз ще има отражение върху общия бюджет на Европа, т.е. и включи в това число средствата, които са по линия на структурните фондове за страните, които са нетни бенефициенти, каквато е и България. Ето защо е тук така, въпроса на силно политическо ръководство от страна всичките страни членки и поемане на отговорност. Отговорност за бъдещето на собствената държава и отговорност за бъдещето на Европа. И на всички тези срещи, които се организират, съветите, на които се събират всички правителствени държавни ръководители, именно там това лидерство да си проличи и да даде посоката, по която ще вървим. Да, ще бъде един болезнен процес. Да, ние все още икономиката не се развива с темповете, с които всички ние бихме искали. Да, има какво да настигаме в различни области, особено в областта на иновациите. Има с кого да се сравняваме, но това няма да се случи, ако всеки един започне да дърпа чергата само към себе си или към така, група страни, а не се обърне към проблема всички заедно. Сега, господин
Стоянов, искам да включа отново вас в разговора, защото тук човек с малка фирма, с разплащателна сметка, казва, от 1 февруари тази година месечната ми такса обслужване е 25 лева, за януари същата година беше 10 лева, преди около 4 години 6 лева. Не разбирам какво се промени в условията, че подкрепата в кавички към малкия бизнес поскъпна над 4 пъти. Говорят се само празни приказки. И още един наш зрител имаше, който казва, който беше изразил мнение, че малкият и среден бизнес в България е мачкан и се дава път само на големия. Кое е мачка? Не бих казал, че е мачкан. Мисля, че има възможност, има потенциал да бъде окуражен малки и среден бизнес. Например, ще ви кажа, че в Европа, последните няколко години така работим в Европа, има целенасочена политика за защита на малките фирми в договорите им с големите. Има в Германия, в строителния им закон е предвидена възможност, големият инвеститор, големият развивач на сграда, да даде гаранция на малката фирма подизпълнител в даден момент, при дадени условия, гаранция, че ще му бъде платено накрая. И това е записано, разписано в закона и ние наистина се възползвахме от една такава клауза в даден момент. Има други такива целенасочени политики да се насърчава малкият бизнес, той да бъде защитаван и законово, не само със средства, така че да бъде равен на икономическото поле. Да има достатъчно възможности, защото все пак, когато имате спор с една голяма фирма, когато нещата не са регулирани, вие просто, ако сте малка фирма, сте... Господин Колев и след това господин Трифонов. В посока на тази равнопоставеност и всъщност неравнопоставеност на малките фирми спрямо големите, има една директива на Европейския съюз за борба срещу забавените плащания преди няколко години. За съжаление, тази директива не доведе до някакви така значими резултати, която директива казваше, че не може да се бави плащане повече от 30 дни, включително на малките и средни предприятия, включително от страна на държавата, на общините, на големите фирми. И това би следвало да бъде така един отдушник на малките фирми, те да не прибягват до кредити, до финансиране, да разчитат на собствения ресурс, който тъй или иначе са изработили. Въпросът е, че включително и сега в момента държавата и общините продължават да дължат и то така от няколко години една и съща приблизително сума от около 260-70 милиона неразплатени, просрочени задължения към фирмите. Най-тежко го чувстват малките и средни фирми. Те пък задлъжняват към своите доставчици. Трупа се една междуфирмена задлъжнялост, която в момента 2,5 пъти надхвърля брутния вътрешен продукт. И колкото и да е коректна една малка фирма, след като на нея ни се плати, т.е. не се изпълнява тази директива, тя вече излиза извън обсега, включително на финансиране от банки, от Юнкер и така нататък. Да видим сега финални резултати на основния ни въпрос. Той ще сравни първоначалните нагласи на хората и да видим след всичко, за което тук говорихме, дали има промяна. Смятате ли, че българската икономика се възползва пълноценно от средствата, отпускани от Европейския съюз? Не, 68,5% от запитаните, даже сме ги увеличили с 3,5%. Да, 25,2% от участвалите в допитването, броя на тези, които са смятали, че се възползва икономиката ни пълноценно от средствата, е намалял с почти 7% и сме увеличили с 3 и малко броя на хората, които казват, че трудно могат да преценят. Господин Трифонов, какъв е извода според вас от тази дискусия, от всички факти, които коментирахме тук? Коя е най-важната мисъл, с която трябва да приключим? Според мен все пак няма този синхрон или това разбиране или джентълменство между
между частния бизнес, така най-грубо казано, и публичната власт. Публичната власт, те са просто сега в момента има някакъв антагонизъм, се чувства и по отношение на таксите и така нататък. Затова, според мен, това е една теза, която е малко спорна, но в един такъв тежък за България момент, държавата трябва да влезе в ролята на предприемач. Тя да влезе в правилата на играта и тя да поведе хорото, така че бизнесът да тръгне, да има увереност, че няма да бъде рекетирано от държавата, че всичко това ще бъде устойчиво във времето. А след 2-3 години, когато все пак създаде така един гръб на нашата национална икономика, защото общо взето тя е в момента, икономиката е само на ишлеме, работиме общо взето. И в износа, вие знаете, че хай-тек продукцията е само 3%. Т.е. ние изнасяме суровини, изнасяме труд, а нямаме добро мнение за така добър имидж, що е това българското. Не случайно се правят изложби. И когато държавата се влезе в тази роля, тя след 2-3 години може да излезе на борса да си продаде своя дял, може въобще да го продаде на други партньори. И по този начин тя хем ще даде устойчивост на бизнеса и на чуждите инвеститори, което е един голям проблем. Защо намаляват чуждите инвеститори? И ще привлече тези инвеститори, включително добре. И по плана Юнкер. И по този начин след време тя, продавайки своя дял, ще спечели. И по този начин тя ще даде устойчивост и прогнозираност на пазара. Благодаря ви, Георги Ангелов. Изречение за финал от вас. Аз мисля, че от резултата от допитването показва, че има още много какво да се направи. Защото парите са там, ресурси има, но трябва да има повече проектно мислене, повече пазарно мислене и разбира се това да е свързано и с реформи в инвестиционния климат. Защото ако бизнесът е смачкан от регулации, бюрокрации и чиновници, колкото и пари да има, няма как да се усвоят. Трябва двете неща да върват заедно. Усвояването, достъпа до финансиране с реформи в бизнес средата, така че да бъде по-лесно за бизнес. Благодаря ви, професор Ганчев. Това, което показва плана Юнкер е, че ние в бъдеще, тъй като тук беше поставен въпроса за това, че зависиме силно от външен ресурс, всъщност плана Юнкер прави нещо друго. Той ни позволява по-ефективно да използваме собствените си ресурси. Фактически тук получаваме само гаранции, използваме ресурсите на нашите собствени банки. И в бъдеще, вероятно, сътрудничеството по линията на Европейския съюз ще бъде именно в тази насока да повишим ефективността на използването на собствените си ресурси, в това число, разбира се, и по линията на държавната политика, а в по-малка степен ще може да разчитаме на пряк трансфер на капитали по линията на структурните фондове. Благодаря ви. Огнян Златев, реплика от вас за финал. Две неща бих искал да посоча на базата на резултатите от проучването. Едното е, че виждам все още голямо поле за работа на нас като представителство на Европейската комисия, за да популяризираме още повече възможностите, които има пред българските предприемачи. И тук планираме да работим съвместно с работодателските и бизнес организации в страната. Но другото нещо, което е по-важното е, че бихме искали да насърчим и да видим повече иновативни, интересни и големи проекти, идващи от български предприемачи. Благодаря ви. Господин Колев. Аз само да посоча още един допълнителен положителен ефект от по-добрия достъп до финансиране, включително инструментите на Юнкер. Това е, че този достъп всъщност кара фирмите да работят на светло. Т.е. да показват реалните си отчети, реалните данни, така че да са банкируеми техните проекти, да имат някаква история и тази история да е представителна. Така че достъп е изключително важен и от тази гледна точка да изкара фирмите на светло. А по отношение на ефекта, за 2016 година приноса на европейското финансиране има един продукт, модел, по който се изчислява този принос на 0,8% ръст на брутния вътрешен продукт. Тоест от тези 3,4, да кажем, за 2016 година ръст, 0,8 се дължи на това финансиране, като имаме предвид, че то беше само 7% от това, което предстоеше да усвояваме. Но нас ни тревожи само едно изречение, нас ни тревожи това, че ние продължаваме да финансираме големи проекти, единствено и само с европейски пари, включително и с бюджетно финансиране, вместо да ползваме инструмент като концесии. Благодаря ви. Илияна Цанова, реплика от вас за финал.
Аз считам, че финансирането от плана Юнкер дава уникалната възможност на българската икономика и българския бизнес да се възползва от допълнителен ресурс, допълнение от еврофондовете. Той промени правилата на играта, това, което направихме в България. Клиентите имат възможност да получат финансиране при много по-нисък лихвен процент и при изисквания за обезпечение, което е два пъти по-ниско от това, което биха дали, ако нямаше този инструмент. Важно е сега те да бъдат малко по-инициативни, да подготвят по-добри проекти, повече иновации, повече научна и развойна дейност, така че да бъдат конкурентоспособни, а пари за това има. Добре, благодаря ви. Господин Стоянов, едно изречение от вас за финал. Какво си пожелавате, като си мислите за проектите, за плановете, които имате във фирмата? Какво искате да се случи тази година? Пожелавам си да има повече целенасочени политики с цел развитие на частната икономическа дейност, с цел развитие на частния поминък. Политики, които да са не само на високото ниво, където са големите пари, където са големите проекти и фондове, политики, които така са на ниво община, на ниво съответен отрасъл, на ниво съответен проблем. Добре. Целенасочени политики за средните и малки предприемачи. Пожелавам ви повече поръчки. На всички благодаря за участието в тази дискусия. Вярвам, че сме били интересни и полезни за нашите зрители. Благодаря и на студентите. Надявам се, че за вас също беше интересно. Никой не си чаташе в телефона, така че това ме кара да съм оптимист. Останете с БНТ. Приятна и спокойна вечер.